Fuck you! Videto je zasneto na Acer Predator, ljubezno predostavljen u desktop BG, link u opisanju tu. Dame i gospoda, dobro došli v nešto novo, gore dovo. Pa je Speedrunners. Това игра, която имам от сравнително доста време в Steam и така и не успях да стигна до там да играя. До днес. Днес ще я пробваме. Виждал съм хора да играят. Знам за какво стана просто, обаче нямам абсолютно никаква идея как се играе. Така че... Това може да е много забавно, може да е много дразнещо. Не знам, зависи. Но първо, ще пробваме сторито. Мисля, че това е синглплеер, някаква история на самата игра, няма никаква идея. Но след това, може би в този клип, може би в следващ клип ще поиграем и с други хора. От познатите ви или пък непознатите ви. А, ще видим сега. Welcome to New Rush City. Medium easy, hard, unfair. Easy ми звучи. Така добре. Welcome to Rush City, така баба. It's time for a speedrun. A mysterious student challenge speedrunners to a race. Някой ме предизвиква на рейс. Аз не съм, нещо става. You can dodge the golden hook by... Нещо си. Кой съм аз? Как го правим? Bonk zoom. And I've been sent here to challenge you to the race. Except you challenge me... Allow me to prove you that all your friends... Who is the speedest runner? И кво? Някой предизвиква на рейс, добре? 3, 2, 1, let's go! Знам как се скача. Упс, боснах се. Аз съм той, дето е последен. Ако сте се чудили кой съм. Аха, имам и кука. Метам куки. Мога обича да метам куки. Ауч, така. Малко бъркам копчета, кое какво прави. Но ще се... Защо спря, бе? А, така. Аха. Ууу, как го направих това? Удри, дай, скачай. Но, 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 е, чакайте ме. Аха, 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 аха. Ето така. Нищо, че сте последни, това не означава, че сте най-слаби. Това означава, че просто не бързате за никър. Нищо, че това е нали спидърна, с където сте бърза. Но нищо не е предрешено преди финала. Ето. Какво ми направи, бе? Замръзнах. Как го направи това? Аз искам да го направя. Къде пише, че мога да го правя? Аха, ауч, боснах се. Помаш! И така умирате в играта. Леза го! Опс, пак бъркам копчета за скачане, бе. Давай. Не трябва да се скача прекалено много, защото не знам тези сините какви са. Как всеки път, бе? Всеки път му отсел, бе. Аре, бе, запълни тази кука. Ауч, ауч, боснах се. Аха, ето. Взех нещо. Как го ползвам това? О, имал съм буз, бе. Го, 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 го. О, добър. Аха, не забравя да скачаш. И скачаш. Го, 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 го. Аха, как? Ооо, get fucked! Аха, първи съм! Го, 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 го! Го, го, speed ranger! О, добър, къде си, какво се случва? Но, ауч! Буст, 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 буст нима! Аха! Упс! Победих! Но, добър, о, продължаваме! Аха! Как го, какво? Как те, нали победих, бе? Нищо! Ауч, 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 ауч! Го, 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 буст! Мори буст? Къде ми е буст? Връщи буст. Давай. Ау! Аха. Знам вече как се кляка. Аре бе, тая кука е дефектна. Тая ски куки. Стига, това е гадно, стига, стига. Буст, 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 буст. А така. Ауч. Пускам ракети. Ууу! Това е брутално. Е, пъх другия. Пъдове. Бък, как пътя? Нищо. Get fucked! Ау, аз му помогнах даже. Аха. Аха. Го, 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 буст! Мхм, скачай, бе! Забравяй как се скача. Там горе това са някакви... Ооо, ебе, бе! Го, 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 го! Ух, напрегнах се! Давай, давай, давай! Буст ми! Та-ра-та, та-ра-та! Упс! Аха. Джамп, бич! Давай, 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 давай! Аре, буст, бе! Пусни буста! Так скачам пак. Копчета са много гани, търси. Фак! Буст. Я взех нещо. Не взех, какво взех? Взех нещо. Какво взех? Пак взех нещо. Що не скачаш, бе? Фак! Давай, давай, давай!
Забравям, че те разкачам. Нищо. Оп! Аха, имам буст! Peace out! Ей, това се смели. Що се смели? No! Продължаваме. Апче. Взех нещо. Кво е това? А, това са кутии. Поеми кутии, бе. Поеми кутии, бе. Аха. Поеми кутии, бе. Поемаш ли кутии? Yes! Ауч! Не. Давай! Давай! И сега, след като унижих гадните бутляги в втори синглплеера, време е да унижим гадните бутляги от пакта. Съм Pink Fluffy Unicorn. Ко беше? Качане. Аха, ауч. Качане. Аха. Кой беше кокошката? Кой е първия? Аз съм кокошката. Той бота е първи, днес сме от бахте жалките. Какво това е? Кой е бота? Човек, какъв бот си пусна, той е по-добър от нас, е. То не е много трудно, нали, да е по-добър от нас, е. Медиум. Ох, как са с куката, какво беше? С екса, хикса. А, да. Трябва да скачаш и да крещиш повече. Ауч. Последен съм! Го! Стига, бе! Как, бе? Как... Бота е първи, човек. Не, как, бе? Аз съм първи, бе! А. Ние изгърмяхме много бързо с лирици. А, така. Какви си? Ти си много дебела кокошка, бе. Бях ти тластата кокошка. Бягам! Как се спъна? Бота срещу Веното. Бота ще пръсне. Дале? Сигурно си. Лоша работа, да остане бота срещу мене. Трябва да се засрамите според мен. Да, ти всеки ден играеш. Да, бе. Станал проно на спида. Това, какво прави, бе, брат? Как го прави това, бе? Искам я да се научи така. Не, кайта ми, е тия... Ари, бе! Победих бота! С пейса, между другото, май имате някакъв буст. Да, като вземеш този буст. Е, чакай, тръгнахме ли, бе? Никой не ми каза! Стига, бе! Не, че. Що умираш толкова сбързо, бе? Аз си бърках носа! Опа, дай бе! Пак ли с бота? Ти да беше пуснал 3 бота, по-добър. Аре, бе, бот! Е, сега ще го бия тук. Бела кокошка, ама бяга! Чакай сега тихо да се съсредоточа, кога почваме. Не, съсредоточа. Бе, какво ста? Pink Fluffy Unicorns! Оп! Кой съм аз, бе? Чакай, обърквам се. Много цветни работи има. Ох, се забравям да скачам плек. Фак! Жив съм! Ох, не! Вета е хакер, бе! Понец, това ли беше? Аз дори не... Нямах шанс дори да поиграя малко. Това ли беше? Еми, това е... Искам друг папто мап някакво. Сберете някакво. Виж, бота играех в кубина с него. Е, другия мап е, такива е. Да, може не оставиш нас с Heaven, да. Е, май ще направи пак същия мап. Нищо. Ай, не. Не, бе, това е то туториала. Аз защото само на него съм играл. Чакайте, бе! Кото чака, бе! Дебела кокошка! Изчупих всичките крейто. Вземи си крейто, бе! Аха! Е, сега загрявам и ви пръскам, знаете. Пак! Как съм? Не! О, жалмирате. Човек, аре, искам аз един път да я направя.
Get fucked, stupid bot. А те героите някакви различни умения ли имат сега? Ач. Твоя по-бърз, знам. Ма не искаш да ни кажеш. Това ще го купиле. Кутуница сезам. А, не, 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 не! Рип! Да фак, какво направи? Чакайте ме! Не, само не би го... Аз не знам какво прави даже, само склана копчетата. Айде, Хеван е долу, Хеван е долу. Мълчете, бе! Но! А, така, това Хеван е. Вижте какво има част. Ох, диджей! А, get fucked! Не съм обратно, бе, на... Не, няма да се предам. Ох. Блъсна със стената, пък то. Майко ми! Отпърваме! Събра всички кашони с глава! Това бати играта! Не, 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 не! Абе, бот е много добър, дай да го кикнем. А, на медиум. Ари бе! О, тук е замина. Йес! Вау! Аз бъркам копчетата, как да си сменя копчетата? Чакай, на където има надясно. Не знам дали може да се сменя. А, къде е? Аз си мисля, че съм бот. Как толкова сте бързи, бе, хакери? Няма да си играе повече в нас. Как го замрази, бе? Не, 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 той замразен бяга по-бързо от мене. Айде, време е да губиш, Вена. Пешишко. Знам, че можеш. Ха! Не, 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 да, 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 да. Айде, бе, бос. Е, сега, е, сега го пра. А, ме. Че са? Виж го къв е хакер, това е джъмп хак. Това е защото е пиле за това. Това е защото пиле, да. Можеш да лети. Ох. А, така, кой ма замързи сега? Чао, вена. Кой беше тос? Не бях. О! Направих нещо. Ох. Не, пак се връщам дрето. Ааа, чупих си да се. Стига, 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 стига! Ей, чакайте, чакайте малко, стойте! Спрете малко! Спрете малко, бе! Какво стана? Дори не умря, бе! То дори не ма... Дори не ма уважи да ма убие! Не, не, не... Pink Fluffy Unicorn. Абе, Хеван не е взел до сега един рунд. Мокни, бе! Само да отбележа, нали, ако някой не е забелязал. Взял съм много рундове, даш. Като малък. Виждам, по-бързо. Той в загрявката ни. Вземи тая кутия не съм. А те бе, още кутия кем за база. Кой не... Ей, гадняр! Аре, аре бе. Аре бе. Аре някой да изостане. Бе, тука е пиле. Чакай, аз мисля, че съм лирици. Той бе. А! Не! А, чао, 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 чао. Го, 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 го. Айде. Ох, къде останах, бе? Не! Бързо бях. Чай, ооо, това са скилс, не. Fuck you! Стой там ли? Няма бе! Рип скинс! Що съм толкова бавен? Рип скинс! Не победа! Няма да си играл повече с вас, отказвам. Довиждане.